за Dance Machine, Дупница. За Бате Сашо. Тази година имаме малко повече спонсори, което е супер. До година още повече спонсори. Моля вашите аплодисменти за Спорт Депо. Повече аплодисменти, които ще осигурят маратонки за първите места в хип-хоп и брейк битките. Също така магазини Булдозер град Дупница, отново аплодисменти. Сарай, Юве и Парт кафе Рила. Малко аплодисменти, наистина е много важно. Просто от кафето трябва да чуят, че има аплодисменти за тях. И после всички ще отиваме да пием по една бира безплатно. Фирма Тоби. Малко аплодисменти за фирма Тоби. Охранителна фирма Dark Trade и верига Тек и Вива. Отново аплодисменти. Тениските са осигурени от щанда на Павката. Моля аплодисменти за Павката. Гум и магазин Космос. Фреш бар Симона и бариста. Автор-партито. Къде е автор-партито? Плаза? Добре. Сашо черпи автор-партито в Плаза. Започваме с 3 шоукейса. Момче. Алехандро. Между другото имаме гост от Испания. Това е Алехандро. Алехандро, come here. Os quiero mucho a todos. Os amo. Не знам какво каза, но казах да кажа нещо приятно за всички вас. Алехандро е на гости в България за една седмица и имаше късмет да дойде в Дупница, да разгледа парка, да потанцува. Цу, какво правиш там? Ще танцуваш ли? Диджеите са готови. Put your hands in the air. Look what you done started. Oh, nana. Why you gotta act so naughty? Завръщам се изпълвам пак от мене имаш чиста нога. Колоните на бълги прах. Няма време и без мене. Пресегни се, докосни ме, потърси и намери ме. Идваш с мен да си, изморен с мърди, не съвсем четаме. Докосни ме, докосни ме. Аз съм твоята песен, зная как. We're going to ask you several questions. How do you feel? Well, sir, I feel like